Философския факултет на Прешовския университет. Вече 15 години работи катедрата по славистика, където се изучава и български език. Благодарение на сътрудничеството с Българския културен институт, библиотечният фонд бе обогатен с литература по този език. Така студентите имат възможност по увлекателен начин да се запознаят с българската история и култура. В университетската библиотека те могат да се вгледат в историята и развитието на писмеността от територията на България. Графически листи от изложбата «Кирилицата. Нова азбука в Европейския съюз» оживиха стените на библиотеката. Тази изложба е дело на професор Кирил Гогов и неговите студенти от Художествената академия в София. Съдържа общо 48 плаката и представя развоя на славянското кирилско писмо в България през средновековието. Професор Гогов и неговите студенти са се постарали да покажат развоя на кирилското и глаголическото писмо, като са използвали за фон исторически паметници от историята на България, както кирилски, така и глаголически, например печати на владети или книжовни паметници. Тази изложба представи България в Брюксел при нейното влизане в Европейския съюз. След това имаха възможност да я видят и в Париж, Берлин, Прага и Братислава. Друга форма на сътрудничество бе изложбата «Златни страници от българското средновековие». Посетителят на университетската библиотека тук се запозна с българското средновековно изкуство и книжнина. Ние се намират снимки от миниатюри от Манасиевата хроника, снимки на архитектурни съкровища, старинни църкви и манастири, икони и стенописи от Рилския манастир, Боянската църква, както и други паметници. Много от тях са под закрилата на ЮНЕСКО. Подобни изложби обогатяват не само студентите, те са част от културния живот на тази област. Фолклорният състав Кремиковци от София плени кошицката публика със своето изкуство. Репертуарът на този колектив включва автентичен фолклор от различни области на България. Възторжено ги аплодират не само у дома, но и на много сцени в чужбина. Спечелиха и сърцата на хората в Кошице.